Ако търсите надеждна, компактна и изгодна сондажна машина, която не прави компромиси с качеството, Super Pro 70 е точният избор. Проектирана за професионално въздушно и водно сондиране, тази самоходна машина с дизелов двигател 32 конски сили е перфектното решение за разнообразни терени и дълбочини. Нейната иновация включва усилен хидромотор за въздушно сондиране, нова кална помпа за водно пробиване и пълно хидравлично управление, което я прави изключително ефективна и лесна за маневриране. Независимо дали сте на скалист терен или в пясъчни почви, Super Pro 70 ще свърши работата бързо и с минимални усилия. С тежест само 1380 кг и с хидравлични опори, които осигуряват стабилност при всякакви условия, тя е идеалният избор за малки и средни проекти, които изискват висока производителност без висока цена. Не пропускайте възможността да разширите възможностите си с Super Pro 70 с ефективността и компактността, които търсите в една машина.